Здравейте хора! Днес ще правим видео на Майнкрафт в нов сервер. Патка сезон 1, епизод 1. Нека да започваме. На половин сърце съм. Опа! Добре. Какво направих? Ако умреш, много ще се смял, обещавам. Заклевам се. Добре. Тръгвам на някъде, не ми се спуска. Брат, морковите ми ги няма! А толкова много се радвах, че ги открих. Дано в някой от къщите да има храна. Аз имам 4 хляба, ако това съм не захвана. Аз съм 3. Полза. Ха-ха-ха. Да, защото ми открадна от мене. А! Бляксмит! Да, аз вече го лутнах. Да, отдавна. Наистина, преди да влезеш в това. Как? Даже не знам на къде да отивам, че ще направо. Аз отивам да пътешествам с лодка. Аз искам пещера, не мога горе. То и аз искам пещера като цяла, ама много искам. Тук до селото имаше една малка пещера. Това беше дупка, не беше пещера. Май на С мен вода. пустина между другото. Яма с вода. Окей, това е нещо много. Това е даже пещера тук. Намерих фарнец. Низ. Направо. И това тук не е нищо. Това е цакан само. Ивайло, ви от колко време играете сервер? 15 минути. Сигурно. Добре. Сега. Ама жаби. Какво да направя, че това е спаун соус? Това е Generation на сервера. Нищо не съм правил аз. Да беше взел някакъв сит от някакво нещо. Аз съм честен ютубер. Няма да читвам. Пулпър, не си ютубър. Аз за какво съм да викна откъде? Ма ростваш ли? Не. Да, не знам. Кокош. Сега ще се Това си ми нахраня. дал бая твоите въглища. Не, дадах ти половината. Демек си имал повече. Демек да. Какво? Окей, вече имам 3 хляба и скоро ще трябва да ям овце. С вас не че нямам. Имаме право да читам. Не, естествено, че не. Те казахме 15 сървъра, ама... Ние тук сме се събрали най-добрите, бе. Да. О, Sugar Tea. Опа. Няма да коментирам. No comment. Поне знам къде умрях. И то, ако не знаеш, Щях да съм изгубил само камък. така цяла, тук ти не че имаш много работи. Бавни студио. Да, този канал ще го прекреса на бавни студио. Как се казва канала, искам да го видя. Ивайло, вие на къде тръгнахте? Чакай. Не знам, аз просто Какво ще едно село? Стига е! Айде, чакай. Че аз стоя още в нашото си село. Чакай, аз се успал. Ама, Много добре говориш. Перфектен ПГ. Айрон Голема, нали го бях убил, бе? Що пак е жив? Защото ако има зомбита в вилижа и то ще работи като Айрон ферма. Постоянно ще спамват Айрон, бе. Да, аз намерих спрус, бе. Ако намеря тук село... И няма пак в този сервер да правя всичко. Спокойно е, в предишния сервер аз направих... Едно голямо нищо. Буквално направих голд ферма. Ти правил ли си голд ферма? Да. Какво собствено съм била с тези, брат? Арон. На планина. Това ще е първо изкопан Арон. Тежко, айде да си. Да.
Ще съм малко във водата. Добре, това е. Що в къщата ми влизат 3 вилиджера да легнат. Окей. Четворка. Земля от... Окей, вече нямам храна, so ние имаме един хляб и малко месо. Аз имам 15 паржули. Не, 4. 14. Аз между другото, като се замисля, във всеки един сервер, който прави, никога нямам месо, винаги имам моркови. Да, имаше по 20 така диаманти, които викаше не купая. Виж сега, за диамантите никога не съм читвал, винаги съм си ги купал диамантите. Да, с спектейтър. Не е вярно! Сексри. Беше ти признал. Сексри. Това беше в първия ли сервер, който сме направили? Те ще кажеш. С сексри ли? Да. Ги купаеш. Аз първо ти каза, аз имам X-Ray в мен. Какво? Не ми е кутнат, ама мога да си го е кутна. Моля те, Андей. Това искам да бъде един нормален, хубав сервер, където да снимаме и да играеме нормално. Майнкрафт. Път, ама после читваше. Брат, това съм го направил в два сервера от 25. Не. Добре, нищо, че не са Ще умра. 25 от 26. Добре, сложих си спаунпойнт. Хубаво, че се сложи малко преди да умреш. Хубавото да се носиш легло в себе си е, че можеш да го сложиш и да се направиш спаунпойнт. И после да умреш, освен ако са на хардкор, в смисъл. Окей, вече нямам храна, имам сурова. И намерих Алиекспрес такова кора. Стига си умрал, бе, човек, какво се случва тук? Аз имам по-малко умрания. А ти имаш повече умрания вече. Брат, обиколих целия свят и днес докъде стигнах, до там където бяхме умрели. Стига, бе. Давай. Аз съм супер далеч. Там където бяхме умрели. Ама аз обикалям тук по брега и просто ма докарвам тук. Ендърмен. Окей. Ето я брат. Светя! Как не умрях на сърцето? Аз преди малко бях на половин сърце и имах поизъм. Кучета! И то от новите. Пащам лодка, тъй където ме закара. Нали няма такова? Няма оператори. Няма да е чит сервер. Колко пъти трябва да го кажа? Да, знам, че ме каза, но да не си се направя. Що ми е махнат Ето и хората, бе. ресурс пака за гледане в тъмното? Аз малко намерих златна ябълка. Енчантната ли? Не. Тогава какво ти пука? Той да беше енчантната, а пак нямаше никога да я използвам. Като цяло, между другото, аз никога... Във всяко едно оцеляване събирам по 25 златни енчантнати ябълки и никога не ги ползвам. Да, защото използваш чекбейс, за да стигаш до уния Ancient. Не съм го правил, аз доскоро даже не знаех как се използва. Ама Човек, Ивайло, който ползва Chunkbase е християн, а той не е в сервера, нали знаеш? Ивайло, не ме ли научи ти на Chunkbase? Какво? Не ме ли научи, че има такова нещо ти Да, в миналия сервер? да, казах ти, че го има. Ева, използваше го много пъти, моят просто. Бра- Не нямаш оправдание, използвам го. Използвал съм. Опа, 12 Iron, такова, как се каже, ингата. Риче. Окей, така направя. Добре. Някой открил ли диаманти? Още. Според Не. тебе, защо може да има сел?
Паднах от високо и открих голяма пещера. О, диаманти! Къде бе? Какво? Верно ли? Ти ще си първия, който ще открие диаманти, брат. В предното ни оцеляване, в първата една минута, аз открих диаманти. Аз не мисля, че някой ще влезе в този сервер отново, ако лесна. Защо? Защото не намирам нищо. Изнервям се. Просто си подскачам. Една пещера не съм намерил. Дупка не съм намерил. Добре, ако намеря пещера, ще ти пратя координати. Ама аз копаях надолу и паднах в пещера. Да, бе! Аз нямам търпение за това да го правя. Има едно право в тази Майнкрафт, човек, ти ще го нарушиш, ще се окаже, че го нарушил за хубаво. Абе, това е втория руин портал, дето намерам аз е руин портал, е. Поне да беше такъв комплизън. Да, друг път. Абе. Ще се скрива, лягайте да спите. Иво, помниш ли веднъж, буквално се спавнахме до руин портал и беше буквално конфликтно. Май имаше нещо такова. По-скоро трябваше да му сложим блокчетата, ама ги имаше в чест. Да. След малко ще легна. Само да си Това ще построя спира. малка къщичка. Кирка с силк тъч. Лягайте да спите. Готово. След малко. Мишо, Да сложа да ми се спиш. пече айрон. давай да спиш! Готово. Така. След малко най-вероятно ще умра. Няма случка. Запази си координатите. Цъкни F3, след това цъкни F2. Бе, да е тъво е. Само малко. Само малко. Просто ще ги смивам. Ама аз Просто ня... си служи леглото и си направи респаун поинт. Е, тук ме е респаун поинта, обаче. Ще Аз трябва... половин час обикалям в савана, разбавям, копаям един до друг и имам чувство, че се въртя в кръг. И умрях. Изчезнем. Добре. Ще изчакам да се изпече. Ще настъпя. Изхвърлих си всичките букуци и стъпя върху тях. Това не е гамто, човек. И когато се направиш дупка и си схвърляш летата в дупката и след това паднеш в дупка. Казах ли ти какво ще стане, ако кажеш дупка? Не! Не! Хубаво е, няма. Намерих една работа. На ниско. Аз продължавам да обикалям и да намирам едно голямо нищо. Обаче Ивайло е най-изостана ледка. По принцип е така, между другото. Имам още 14 айрона в мене. И една кофа. Аз съм се направил обувки, шапка и една диамантена кирка. Защо съм направил диамантна кирка? Тук може. Той, че може, ама това е най-безсмисленото изхвърляне на диаманти в първоначален сервер. То трябваше да се направи. Мучка ли? Да. Много ясно. Трябваше да си ги спести, трябваше да си ги пази за после, когато му се енчантни това нещо. Повече като бях направил ферма за пчели. Да, и все още не мога повярвам защо и като го казваш, тук ще намерих кошер с над 2 пчели. Аз тъмън трябва да чупя кошер с силк тъч и пчелите излезнаха. Няма интересно, вземам го пак. Някакви швейка после. Ха-ха-ха. Изчакай ги да влезат, преди да вземеш ачивмента. Не. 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 Разбрах. Не. Стоп. Хората се вече са опушали. Хората ги няма. Да, те си тръгнали веднага, щом са видяли, че снимам с тебе. Ей, Вела, ще си пазя диамантената кирка, примерно за нещо, Добре, което... Мишо, добре. А, въглища. Първо си помислих, че трябва да ги изпека. Да, трябва да изпечеш въглищата с въглища. За да получиш въглища, с които да си изпечеш въглищата.